Здравейте, приятели! Това е първият ми клип, на който ще ви покажа анбоксинг на ховерборд. Така, това е зарядното. Това е книжка с правила. Да, с инструкции за ховерборда. Тук има и гаранционна карта и отново някаква книжка и листче също с правила. Така, ховербордът тежи 10 кг и е доста тежък за мен, затова баща ми помага. Аз, въпреки че вече съм го анбокснал, ще ви покажа как работи и така нататък. Този ховерборд беше подаръка ми за Коледа, който мечтах още от деня. Така, той тежи 10 кг, т.е. доста тежък за мен. С две гуми е и, както виждате, над всяка има калник. И така, има два педала или още стъпки, както виждате. Някои бордове идват с дистанционно или Bluetooth, но моя няма. Задвижва се с литиум-ионна батерия на Samsung. Издържа около 20 км, докато трябва да се зареди. Минимално зареждане е 2 часа и може да се зарежда се за зарядното, което ви показах от началото. Той има 2 части. Така. Теглото, минималното тегло е 20 кг. Аз също съм много лек. А максимум тегло е 120, така че не се притеснявайте, ако сте тежки. Бутона за включване и изключване е ето тук отзад. От дясно има букса за зарядното, от което се включва. Отпред има LED светлинки, които светят, когато сте стъпили правилно на стъпките или педалите. Бордът, ако стъпите неправилно, бордът започва да вибрира и се пада доста лошо. Бъдете изключително внимателни. Удоволствие, когато се научите да карате. Ето малко от моите умения. Аз съм се научила да го карам, както аз си знам. Стъпва се първо с левия крак и после с десния, но не го правете като мен. Не пристъпвайте с десния бавно. И така, кара се, когато с пръстите натиснете напред, обаче леко, за да не почне да бърза и да стане ето така. И така, ако искате да се въртите ето така, с този крак или с този, както ви е удобно, натискате напред, а с този назад. И обратно. А за да завиете, правите наполовината. И така, назад е когато натиснете с пети. Някой може да ви е казал, че е с колена, но не вярвайте. И така, много е готин ховерборда. Слиза се с който крак ви е удобен, обаче се слиза назад, а не напред, защото много гадно ще паднете. Знам го от опит, падал съм 3 пъти така. И слиза се, аз слизам с десния крак,
но вие може и с левия. И така много готино се кара, когато се научите. И това беше от моя клип. Чао!